От най-ранна детска възраст Самуил се вълнува от тайните на космоса и мечтае за космонавтиката. Следвайки упорито мечтата си, успява да посети базата на НАСА в Турция. От 11 годишен, след посещението ми в Измир на базата на НАСА, където ми подариха няколко комплекта с ракети на мисиите Аполо, на различни космически совалки, съм сглабил няколко пъти различни модели. Той има мечта, може би, от детската градина. Още непрекъснато вкъщи гледаше научно-популярни филми, свързани с космоса и с океаните. И това всъщност са му и двете страсти – космос и вода. Той се занимава много активно с плуване. Избира да учи в природо-математическата гимназия в Велико Търново в профил приложен програмист. Постиженията му са в областта на информационните технологии, олимпиади, достига до национален кръг, финалист трикратен на национални олимпиади по информационни технологии. През февруари кандидатства в авиационния университет Ембри-Ридъл във Флорида и е приет там. Този университет е много строго специализиран в авиация и аероспейс инженерство. Как се контролира всеки един модул, какво трябва да изпълни, нали, дали ще хората, които се занимават с изпускането на гъста, хората, които се занимават с конкретната площадка, с тренирането на екипажа. Искам да съм, нали, много запознат с всеки един стадий от изстрелването. Мечтата на Самуил е да завърши успешно образованието си в САЩ и да се върне в България, където да потърси специалисти и съмишленици, за да възстановят Българската космическа агенция. Вярва, че България може отново да възвърне авторитета си на космическа сила.